Здравейте, приятели, и добре дошли на новото видео на Играй с мен, детски играчки. Отново ще използвам мъж и слъши и машината с гросеритата, които се намират тук в това шкафче. Това е Rotten Raspberry, развалена малинова напитка, а това е Grimy Limey, а именно едното има вкус на лайм, другото на малина. Гумени са, може да си ги натискаш. Не са като жилета, но са гумени. Изглеждат гнусно, развалени шейкове. Оставям ги обратно в шкафа. Хладилник, но няма да ги ползва, защото и без това са развалени вече. Сега ще използваме и някакво желе по-нататък във видеото. Да започваме! А именно с малката игра, която има в тази машина. Тук има катапулт. И с този катапулт трябва да се опитаме да тези разврени шейкове да ги вкараме отгоре в чашата. Сега ще се опитаме. На място, готови. Старт! Изобщо не се получи. Сега пък прекалено далече го хвърлих. Мисля, че последния път ми се получи само един път. Трябва да държа машината. Добре, ще се опитам с зеленото. Не. Нещо вече не се получава. Днес явно не ми е ден. Прекалено далеч. Добре, малко трудно. Но, въпреки това, да измислим какво да направим с нашата мъж и слъши машина. Да си играем малко с желе, а именно идва отгоре този черен цвят. Това желе. Така изглежда. И сега ще го сложа в мъж и слъши машината и ще се опитам да напълня тези чашки и да видим дали ще се получи. Слагам си ги обратно в хладилника. Толкова са гнусни. Така, слагам чашка. И сега да сипваме. Видим колко желе ще потече. И вече прекъсва. Задръстих машината. Чашата е прекалено малка за толкова много желе. Супер гнусно е. Наистина гнусно. Трябваше с ръце да го сипя. И проблем и тук при втората чаша. Мисля, че изглежда гнусно с това черно желе. Не иска да влезе в чашата. Добре. И продължава да тече. Трябва ми по-голяма чаша. Ще се опитам с тази отгоре. Направо в нея. Тя не пасва тук, но ще издърпам желето. То не спира да тече. Вижте отгоре как изглежда. Задръстена е машината с това черно желе. Доста гнусно черно желе. Ако имате някакви други идеи какво да сложим в нашата мъж и слъши машина освен желе, мисля, че може да сложим всякакви неща. Напишете в коментарите.
С желе се получава супер. Мисля, че може да пробваме и с глиби. Ако имате други идеи, кажете какво да сложим, какво да изпробваме. Не беше толкова забавно, защото течеше това желе. Оп. Доста гнусно. Добре, толкова за нашата суши машина. Ще се опитам да почистя тук вече малко. Може да изправим за последно катапулта. Не, не се изправям по-добре. Как успях предишния път да оцеля? Общо взето. Той не иска да скача, пада. А сега пък твърде далеч. Къде отиде? Още едно желе. Не се получи и с това. Добре, тези развалени шейкове не са в топ форма. Нито пък аз. Добре, ще се опитам да почистя това черно желе. Няма да е много приятно да го изваждам от машината. Също не се побира в чашите. Добре. Толкова от мен. Ако ви е харесало видеото, оставете лайк и се абонирайте за нашия канал. Вижте другите ни видеа. Напишете в коментарите какво да направим още с тази машина. Желета. Вече пробвахме. Може би глиби или нещо друго гнусно. Напишете в коментарите. И ще се видим следващия път. Не следете на камбанката и до следващия път. Чао!